свята земя българска. Каква бе тази твърд? Та вода я не отнесе. Огън не я пресуши. Ятаган я не посече. Какъв бе тос народ? Та опази езическите си оброчища. Съгради върху тях бели крепости. Техните руини в бели черкви превърна. На всеки хълм и параклис. А там чудотворна икона. И в тежък ден, и в празник курбан и цвете се вплитат. Вият се хора тежки и ситни. Огън греха пречиства. Ли бе тос народ или благословен. Защото речено е, когато Господ възлюби, немо и праща изпитания. Много му дава и взема. И с дарби чудни го дарява. Та да го водят през мъката с всичките земни богатства и всичките земни горести по пътя му към небето. И ето я и днес, вечната земя българска, черна и бяла, червена като изгрева, зелена като филизите, от пепелта си родена и в топла пита скътана. Гласът на чан пехти, в камбана навеки пренесен, и няма край за нея, защото пребъдва в песен. Свята земя българска. Здравейте, приятели!